Здравейте хора, аз съм Изи, това е Дея, добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще ви дадем 5 топ съвета, това какво трябва да знаете преди да си вземете куче. Съвет номер 1. Съвет номер 1 е да подберем най-добрата грижа за кучето ни. Тоест да му вземем храна, която отговаря на неговата възраст и на големината на породата. Много е важно, ако е бебе, да се е с бебешка храна, хипоалергенна, понеже повечето кучета развиват доста стомашни проблеми след приема на неправилна храна. Така се случи и при нашето, между другото. Като беше по-маличък, ние не знаехме реално за видовете храни, че има хипоалергенна и му бяхме взели на доста известна марка, обаче явно не го понеса на коремчето и така беше, може би с една седмица имаше проблеми с стомахчето, но бързо отидохме на ветеринар и разбрахме, той ни препоръча една хипоалергична храна и доста бързо се оправи реално. Освен това, доста често ядат неща от земята. Това трябва да го знаете също, че не винаги е от вас проблема. Някой път просто изяждат някакви букучки и после пак имат проблеми с стомахчетата, така че трябва да внимавате, докато ги разхождате, какво лапват. Много да внимавате също и за хапки на земята. Не му давайте, то може да иска да яде, но не винаги. Видовете храни, оставени на земята навън, са от доброжелатели на кучетата и на като цяло всички животни, които са на улицата. Съвет номер 2. Много е важно да обезопасите дома си. Не трябва да оставяте кабели по земята, не трябва да оставяте някаква техника. Дрехи или някои по-дребни неща, които кучето ви може да погълне. Важно е да се ги обезопасите по такъв начин, колкото може по-обрано всичко, защото те са любопитни, докато са малки, искат всичко да гризнат, всичко да опитат и най-добре е за тях, защото като всеки нормален човек, ние ходим на работа, имаме някакви ангажименти, не винаги сме с него, дори да е много мъничък. И така успяхме да го предпазим от някакви по-сериозни неща, така че особено кабелите внимавайте. Да, като цяло трябва да знаете, че ще се случат някакви малки бели. Като го взехме и аз все още не знаех за тези неща, бях си оставил едно чисто много яке, т.е. ветровка, където тя беше подарила и той го нагриза, изяде го от ципа. Така че да. Следващия ни съвет е съвет номер 3. Въоръжете се с адски много търпение. Трябва да знаете, че ще се случват всякакви бели в началото, особено докато си изгради хигиенните навици и вие трябва да му помагате за това. Сутринта, когато го усетите, че може би идва да ви ближе или издава някакви звуци, това повечето пъти значи, че му се пишка и вие ако не направите нищо по въпроса... Той просто ще се изпишка. Също така това важи и за по-големите кучета, които вече са по-отраснали, ако решите да си осиновите такова или просто ако вземете на по-напреднала възраст. Също дори да имат изградени навици, те също се случва да се изпуснат и това не е заради вас, че е лошо научено кучето, просто то се адаптира към вас и новият ви дом. Проявете търпение и много важно да се въоръжите с протектор, примерно за легло и ако може, колкото можете повече неща да обезопасите от това, нещо, което да не може да почистите, е хубаво да го обезопасите с матраци и дивани, задължително всички трябва да имат според мен протектори, защото не са толкова скъпи. Буквално са по 20 лева, в Ikea ги има, в Юск ги има, вземете си и доста големи главоболия ще ви спесят, защото не пропускат и даже и да направи някоя беля, могат да се изперат супер бързо и няма никакъв проблем. Освен това, примерно ако имате някакви килими или мокети, е хубаво да знаете, че не е препоръчително, в смисъл ние имахме, обаче го махнахме, просто защото знаем, че после трябва да се измие и става доста сложно. Като цяло гледайте да нямате такива меки неща, върху които може да направи някаква беля. Съвет номер 4.
определете място на вашето куче в дома ви. Било то на постелка, било то на легалце, изберете му местенце, което мислите, че той ще се чувства добре, или след като го вземете, може да го оставите, да видите къде най-много се задържа. Там може да му сложите легло, постелка или възглавничка, като ако искате да се свикне по-бързо с леглото и да не търси вашето, може да му скривате наградки под възглавничката в легалцето или между самите слоеве на отделцето. Да, много е важно да знаете, че още от началото не трябва да му позволявате въобще да се качва на вашето легло без позволение. Без позволение, да. Трябва то да знае, че когато го поканите да дойде или нали, вие го викнете, е окей. Но то само да се качва и да навлиза в вашето пространство не е окей. И ако направите тази грешка, след това доста трудно ще го отучите да не се качва на леглото, на масата. Като цяло трябва да знаете, че не е окей, защото почват да шават, да се опитват да взимат неща от масата, да се черпят с мезета от масата. И да, тези храни не са подходящи за кучето и следователно, да. Хубаво е, когато забележите, че то приема ваша команда, примерно казали сте слез долу, не там, или отиди си на твоето легло, седни и така нататък. Да му давате наградка, когато то го е направило несъзнателно. Също и когато го учите на команди, хубаво да се въоръжите освен с наградки и с търпение. Да, защото... За да може да му давате и да го наждавате дори на най-малкия прогрес. Не е нужно да му кажете седни и то да седне веднага, за да му дадете наградка. Може вие да му помогнете с някои от номерата, на които ще го научите и по този начин да го награждавате, те така научават по-бързо. Да, аз буквално докато го научихме Бари да ляга, сигурно съм правил 1000 пози да му покажа какво трябва да направи, да. Да, той не се задържаше, дори да му издърпаш лапчиката на пен, просто как трябва да се легне куче, той не се задържаше така, не му беше познато, понеже ние го взехме на 6-месечна възраст и той не беше лягал по този начин, само на кълбо. Да, само на страни. Да. И да. Съвет номер 5. Важно е да му вземете играчки, за да има с какво да се занимава докато вие сте на работа, защото е очевидно, че няма как през цялото време да сте с кучето ви. И в този период от деня, в който вие ще го оставите самичък вкъщи, е добре да се занимава с някакви играчки и да знаете, че това са му любимите. Важно е те да са подходящи за кучето ви, защото има доста играчки, които са по-големи, по-малки и няма да са подходящи просто. Например, ние бяхме... Взимайте по-малки, защото по-малките може да бъдат лесно погълнати от по-големите кучета, а по-големите играчки, както в случая тази, я взехме за Коледа. Оказа се, че тя е за кучета на 55 кг. Това сме го пропуснали в характеристиките на играчката и тя му е тежка и той тотално не играе с нея, само я подушва и... Буквално нито веднъж не си е играл все още с нея. Да. Реално тази играчка мислим да я подариме. Бари има акаунт в Instagram и ще направим съвсем скоро giveaway там, така че ако искате да спечелите тази горила за вашето куче, ще видите, просто следвайте профила на Бари, аз ще съм го написал долу в описанието. И така, благодаря много. Надявам се този клип да ви е бил полезен. Няма да бъде последния на тая тема. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да отговоря на тях в коментарите. Не забравяйте да се абонирате. Да, и да натиснете камбанката, за да получавате всичките нотификации за нашите клипове. Благодаря ви много. Чао, чао! Чао!